Пантон, който е Американски институт за цветове. Цветът на новата 25-та година ще се казва Мока Мус. Те правят проучване сред всички дизайнери, не само на мода, но на интериор, графични дизайнери, всички по-известни артисти и други хора, които се занимават с визуални ефекти. Също така сред инфлуенсъри правят проучване, за да решат кой да бъде цветът на новата година. Като цветът на новата година презентира не само цвета, но и настроението и философията, което носи този цвят. Затова сега ще ви разкажа каква е идеята. Новият цвят се казва Мока Мус. Това, което виждате, цялата гама тук. Не конкретния пиксел, конкретния цвят, а цялата гама. Като ето този цвят, те казват, че дава усещането на дъх на шоколад, кафе с мляко, уютен и топъл като кухня. Това е първото усещане, което иска да извика в нас този цвят. След това ни обясняват повече теория за този цвят. Посланието на този цвят е да се радваме на малките неща в живота и да създаваме спокойна и топла атмосфера. Нюансът е вдъхновен от меките тонове на какаото. Отличава се със своята универсалност, което го прави идеален за мода, интериор и графична естетика. Значи този цвят едновременно, както е много непретенциозен и може да се съчетае с всичко, така, когато го съчетаете с ваш любим цвят или ваш любим акцент, тогава пък той отразява своята индивидуалност. Един вид този цвят може да се ползва и в двете направления. Много ми хареса неговото определение. Изискан и богат, същевременно непретенциозен, Мока Мус носи в себе си дискретен, но изискан щрих на блясък. И всъщност от тази сентенция аз съм се вдъхновила и съм ви направила тези подаръчета, които всеки може да си вземе. Това е пъпка на памук, естествен памук, натурален памук. Добавила съм и малко блясък и отгоре пандълка от Мока Мус. И виждате го сега колко интересно седи в това съчетание. Цветът отразява нарастващото желание за комфорт и автентичност в един все по-динамичен свят. Мока Мус е покана да се наслаждаваме на моменти на спокойствие, като същевременно изразяваме личния си стил. Знаете, света става все по-динамичен, бързаме, консумираме и тук искат да ни обърнат внимание към малките неща, малките удоволствия и малките наслади, което според мен е едно много приятно послание. В цветовите комбинации тук ни имаме неограничени възможности. Ето го Мока Мус и те казват, ето например, може много успешно да го съчетаете с активни, топли цветове. Като може преобладаващо да сте в мока с малък акцент или 50-50 да са, няма правила. Интерпретация, докато постигнете своето усещане за комфорт. Тук го показват и с студените цветове. Съвсем успешно може да се съчетае с доста студени цветове, доста нетрадиционни цветове, защото вижте, тези лилавите, тези сините, това всичко са много нови нестандартни цветове. И съответно може да се съчетае и с неговата си гама, напълно натуралната гама. Когато го съчетаваме с напълно натуралната гама, трябва единствено да внимаваме да не станем малко бледи. За да не станем малко бледи е много лесно, просто слагаме грим или едно по-ярко червило и това ни помага. Но пък доста шик ще седи, ако целите, например, се облечеме. Той тук. Не, трябва да се комбинира. Ако ето така, тези двете, например, Да. или тези двете, нали, доста шик ще се получи. Дори и с... Аз обожавам кафяво. Преди аз никога не съм носила черно. Винаги съм носила, когато искам да се облека в черно, слагам кафяво. Харесвам много кафяво, много носех кафяво, преди да ме завладее пастелената идея. Да, страст. Много носех кафяво. Някои в България смятат, че кафявото е бабешки цвят,
Не, само тук го мислиме. Много е топло. Изобщо не е бабешки цвят, просто трябва умело да се носи. Не банално, а умело и тогава е много шик. Така, сега още малко философия за този цвят. Цветът на 25-та година е вдъхновен от малките удоволствия. През изминалата година са установили, че все повече инфлуенсъри в социалните мрежи използват изразите като сладко лакомство и малко удоволствие. Когато са постигнали нещо, например, казвам грубо, например, 6 месеца не са яли сладки неща или някакво постижение, свое лично постижение, като тренировка, лише, професионален успех, те казват, нека сега да се награда с едно прекрасно кафе или един прекрасен сладкиш. Това е едно малко удоволствие, което възнаграждава своето усилие. И тази тенденция в крайна сметка е начин, по който хората се грижат за себе си и намират радост в малките неща. И накрая президента на Пантон дава тази много хубава сентенция. Цялата идея за културата на малкото лакомство е да се запитаме как да се подхраним и наситим. Става въпрос за изживяването на всеки ден, извличане на радостта от малките моменти, онези прости удоволствия, независимо дали са сладки изкушения или разходка сред природата. И това всъщност е истинската философия за този цвят. И реално това е настроението, масовото настроение, което е в момента. Защото това проучване цели да хване това настроение и да го облече в един цвят. Много е интересно, когато така можеш да ги четеш. Сега тук съм ви подготвила да видите няколко комбинации с този цвят. Както казахме, цялата гама е използвана, не конкретен един нюанс на моката. Първа класическа Макс Мара. На този цвят му казвахме преди камел или камил, той е от камилската вълна. Сега ще му викаме мокамус. Това е едно по-керамидено кафяво в кожа. Кожата е много актуална. Разбира се, не всеки ден може да носиме кожа, не всеки може да носи кожа. Това е доста трудно за носене, но пък когато успееш да го носиш, така е направо вау. Младежа с жълтите гащи е много красив заради тази комбинация между мокра и това красиво жълто. Дамата оверсайз модела, който е вече във всички подиуми на висока мода, задължително се показва оверсайз модел, за да покажем, че всички форми на женското тяло са абсолютно окей за нас, нали? Красиви, разбира се. И съответно тук един класически Шанел, който някои биха казали, че е бабешко, обаче, вижте го сега, шапката, чантата, бутуша и спира да е бабешко. Нали? Аксесуара играе много голяма роля в цялостната визия. Тук ви показвам една любима моя тенденция, когато мокамус така е съчетан с розово бордо и е ключ и ти въобще не виждаш да е някакъв блед бозъв цвят, а виждаш колко е жив и красив. Това за мен е любимо. Аз много обичам тези съчетания на цветове, много цветове, съчетани като един. Тук много класическа комбинация на мокамус със светло-синьо. Това е от миналия век. И в мъжката облекло също много се съчетава кафяво със светло-синьо. И смятам, че е страхотно. Или от глава до пети да се сложиш в този цвят. Но ето вижте, тя е сложила по-ярко червило, за да може да компенсира тези бедни тонове. Не бедни, а семпли тонове. Сега още една тенденция ви показвам, където това е сафари стил, това също е препратка към сафари стил, но идеята е, че цялата гама е актуална. Не се ограничавайте само с един цвят, само с една визия, само с една интерпретация, а експериментирайте, докато получите пълния си комфорт. Цвят хаки. Да, каки показваме ние. Много добре. С каки ще е много красиво, да. Така, сега тук накрая за една смешка
ви показвам, че цвят мокамус, на български му казваме цвят боза. Защото той е напълно с цвета на бозата, един от Толкова нюансите си го му. харесвам. Не. При нас бозата има малко и такова значение, все едно боза, Да, да. но Не чак. Той има такъв цвят бозаво. Да. бозово, да. Но ние трябва да свикнем, че За мен капучино. Да. И аз така го ние казвам. трябва да свикнем, нали, че тези стари определения от едно време, бозаво, бабешко, вече не са, няма смисъл, не са актуални. Тук съм ви показала една друга смешка, където сега новите жени, които са изцяло тунинговани, вежди, мигли, скули, устни, коси, когато се облекат изцяло в този цвят, изпъкват всичките им актуализации по лицето, всичките им инвестиции по лицето. Да, голяма катастрофа. Това е пластично и това е Така е. катастрофа. Но е тенденция. Нали, Не е ние не можем да тенденция. затворим очите си на тази тенденция. Това е тенденция. Това е модерно. Разбира се, за мен е културен шок, когато всички са еднакви. Има още по-голям културен шок с тези устни. Отвратителни. Тогава ще гръмнат всеки. Абсолютно. Но аз да ви кажа, например, във Франция бях това лято, по-дълго време. Не по-дълго, ама 2 седмици. Ама една не видях с такива устни. Ако я видях, тя беше българка или някаква арабейшенка. Арабейшенка не е политически коректно казано, но от изток, така да се каже. На нейното време. За французойка така да се направи е невъзможно. Тя не може да го помисли дори. Не може, тя за нея не разбира защо. Не мога да й обясня защо. Ма ние тук май само в България. Защото И изтока, мога аз Дубай, да ви обясня. или защо. там. Да, обаче в Западна Европа Никой, нали? В Западна Европа, извинявайте, ма не си чистят и краката. Симе. Аз мислих, че Симе. не се мият. Не. Тя други Българско смяване. Давайте за другите. Значи има такава много силна Полекини, тенденция. германки, като ги гледам по плажа, Ами, направо Дъщерята на Мадона е много проспериращ модел. Няма Утрас. нужда всичко да снимаш.